Здравейте, приятели! Тук в това видео ще ви разкажа и ще ви покажа, че не е нужно да давате пари за джемове, за да си купувате добри и силни футболисти. Да, знам, че всеки един иска да има добър и силен отбор, но не е нужно да давате пари за джемове, за да си купувате добри и силни футболисти. Ето сега ще ви покажа моя отбор, който е на 3 дни. Сега като гледате номерата и си викате, че е слаб, но не е така, защото всички футболисти са легендарни. Да, може да не са макснати на 30 левел, но всеки един, ако се максне на 30 левел, ще стане много добър. Ако всичките бъдат макснати на 30 левел, отбора ще бъде много силен и много велик. Защото всички футболисти са легендарни и много добри. Играл съм с 111, с 112 овър, побеждавал съм ги. Играл съм и с по-слаби, и мен са ме побеждавали, но отбора не е за изхвърляне. Както ви казвам, всичките футболисти са легендарни и са много добри. Сега ще пуснем една игра, за да ви покажа, че не е никак слаб отбора. На случайен принцип, с някой, който е онлайн сега, за да видим какъв ще ни се падне, и ще пуснем една игра, за да видите, че никак не е слаб отбора. Сега ще видим какъв ще се падне. Ето, вижте, че този отбор е много по-силен от моя. Атака 105, централна защита 103, защита 102. Сега ще видим и отборите, кой какъв е, и ще видите, че не трябва да давате пари за джемове, за да си правите отбора по-силен и така. Ето моя, сега ще видите неговия, ето вижте. Сега ще видите, че отбора не е никак слаб и може да победи независимо какъв овър е. Да, не може само да се побеждава, понякога и загуби има, но отбора не е никак слаб. Сега ще видите. Ето, както виждате, отбора не е никак слаб. Ето вижте. Както ви казах, отбора си е много добър. Стига да се макснат футболистите на 30 левел и ще бъде много як отбор. Защото всички футболисти са легендарни. Както видяхте, отсрещния съперник беше много по-добър от мене. Овъра му по-добър от моя, но това не има никакво значение. Както ви казах, не трябва да давате пари за легендарни футболисти. Всеки иска да има добри и силни футболисти, но не е нужно да давате пари за джемове, за да си направите по-силен отбор. Както виждате, не са никак слаби. Футболистите играят доста добре. Има и загуби, но има и победи. Повечето са победи, отколкото загуби, защото футболистите са добри, всичките са легендарни, както ви казах. Ето тук ще има втори гол. Ето, както виждате, отбора е просто невероятен, защото футболистите са само легендарни.